Тук на открито сред природата се отглеждат свободни кокошки и прасета. Планът беше Радо да разкаже кое как се прави, но се оказа твърде зает. Животните се хранят с качествен фураж и трева растяща по чисти пасища, докато се радват на свеж въздух. Гаранция за чисто и вкусно месо. От тази ферма носят деликатеси, приготвени по стари български рецепти, а ние ги носим до вратата ти. Айде занесете вие да опитате от хубавото. Мерси, ще предадем. Ибек. Носим най-хубавото от българските ферми.